Здравейте, след рекламите по TV7 текат последните минути от първия сезон на Картицата в България. И така резултатите от зрителското гласуване са обработени и вече знаем, всъщност ние не знаем, но екипа знае кой е победител от първия сезон на Картицата в България. За да връчи чека с наградата, сега при нас ще дойде програмният директор на TV7 Надя Костова и мис България Ваня Пенева. Харчиха ти се много пари, ето сега имаш тази възможност. Само ще ти дадем някакво финални изречения, преди да кажем кой печели 137 450 лева. Какво прави TV7, като дава толкова много пари на победителя? Сбъдва мечти или какво прави? Радва се. Да. Това беше огромно реалити. Вие викате мащабно, аз му казвам огромно. Беше интересно, беше успешно. За мен беше истинско удоволствие. Благодаря на продуцентите, благодаря на участниците, благодаря на Картицата. Искам да дам тия пари, вече нямам търпение, не знам на кого. Но преди да кажа това, свършва едно мащабно реалити, за да започне друго мащабно реалити. През юли в присъствието на Мис България 2011 обявявам ново реалити Мис България 2013. Истинско реалити, не просто конкурс. Разбира се, аз ще участвам. Да, може би там ти ще даваш наградата. Прекъсахте, имаш ли да кажеш още нещо, защото влезе с шега? Аз имам много неща да кажа. Обаче, ако ги кажа, няма да приключа скоро. Така че благодаря на всички, очаквам вече резултата, моля. Сега, тъй като ние знаем отговора на най-важния въпрос, при това искам, защото виждам и хора накачулени горе, да ви благодаря на всички от мое име, на целия екип и от името на Иван. Беше мащабно, наистина, много ви благодаря. Беше изключително удоволствие за нас. А сега... Да, Иване, имаш ли нещо да кажеш? А сега... Ще скача ли някой? Не, никой няма да скача. Между другото, горе има на тая гондола, има заврян оператор, така че дайте да свършваме по-бързо. Човека чака от 2 часа да си направи финалния кадър. Колеги, искам да чуя, а пък зрителите да видят окончателния избор на зрителите. Люба. Марина. Както много добре знаете, един от вас двамата е спечелил повече зрителски симпатии. Един от вас успя да се превърне в любимец на публиката за последните 3 месеца. Естествено, големият победител е само един. Тази вечер той ще се пребере в къщи с 137 450 лева по-богат. Кой ти ги дава? Любо или Марина? TV7 ги дава точно така. Вие и двамата наистина заслужавате да бъдете победители в първия сезон на Картицата в България и това не е просто шаблон, наистина го заслужавате. Но така или иначе 69.7% от зрителите на TV7 са избрали един от вас двамата. Те решиха. Победител в първия сезон на Картицата. Раз, два... Да отидем ли при него просто? Може да го изкръщим. Люба! Може да кажем. Разбира се.
силно вярвам, че ще спечеля още преди да се явя на кастинг. И ако мога да си позволя да дам някакъв съвет на всички, които гледат в момента, е наистина да вярват в себе си и по-важното да направят всичко, което зависи от тях, да го постигнат. Аз мисля, че това, което направих днес, наистина доказва, че човек може да постигне всичко. И това, което другото искам да кажа, че няма да похарча парите нито за скъпи коли, маркови дрехи, екскурзии в чужбина. Убеден съм, че имам достатъчно идеи, познавам достатъчно хора, така че да реализирам някакви проекти, с които не само аз, ми и много други хора около мен да печелят. Много ти благодаря. Това е! Трябва да благодарим на всички, че бяха с нас през последните 3 месеца и ни поддържаха. Благодарим най-вече на вас, уважаеми зрители. Благодарим на TV7, разбира се, че ни дадаха шанс. Първия сезон на Картицата приключи. Обещаваме, че втория сезон, както обещах в началото на предаването, просто ще бъде по-мащабен от първия. Утре вторник, но няма да има лайф, няма да има битки, нито предверие с гадно предястие, което да ви скапе вечерята. Край! Свършихме! Това беше всичко от първия сезон на Картицата. И всичко за тази вечер. Желаем ви едно много хубаво лято. Довиждане! Благодарим ви много, наистина много ви благодарим. Останете с програмата на TV7. Хайде, раз, два, три. Край!
2, 3 и... Много сме мизерни, мръсни и лежерни, всичко в прах потъва, нека да се съмва. На канал мирише, не може да се диша, печката е мръсна, а навън вали. Гибона пак мърмори, величка все говори, диалект ме мори, искам си навън. Манекенка се гримира, Николета пак позира, Емануела се омъжва за пореден път. Жени стана ромка, на моро икономка, оправете рафта, Руд ще откачи. Килата здраво хърка, Меги му се търка, Тони не говори, леле полудей. Василка е готвачка, Неделчева е квачка, Донков медитира, Киро не разбра. Любо го полегна, Марина се засегна, взе да обяснява, не била такава. Кажи ми бе, Тошко, Марияна спи ли множко, на никой не му пука, кой е Къртичука. Програма